Пробвал съм всички големи марки препарати, но никога повече няма да използвам капсули или таблетки за съдомиална. Големите компании обещават чудеса, но не споделят истинските си съставки. Защо ли? Защото използват вредни химикали като белина и фосфати, които могат да увредят кожата ти, стомашното ти здраве и дори да причинят замърсяване на реките. Същите тези, които продължават да произвеждат пластмасови опаковки, които не се рециклират. Това ме кара да се замисля, защо няма достъпен препарат, който да е едновременно ефективен и полезен за природата. Затова започнах да търся решение. Препарат без белина, без фосфати и без пластмасови капсули. Създаден от мощни натурални съставки. Съдържа ензими, които разграждат мърсотията по естествен начин. Опаковката 100% рециклируем картон, който можеш дори да компостираш. И цената до 5 пъти по-евтино от големите марки. Това не е просто препарат, това е един от най-мощните достъпни екологични препарати. Забрави за капсулите. Това е препарат за съдомиална, какъвто не си виждал досега. Капсулите са скъпи и пълни с пластмасови отпадъци. Ето за това разтворимите кърпички за съдомиална са по-добрият избор. Всяка кутия стига за 120 измивания. Просто сгъваш кърпичката и я слагаш в отделението. Без пластмаса и без токсини. Време е за промяна. Готов ли си да преминеш към по-екологично и по-добро решение? Натисни линк в описанието и пробвай без риск. Ако не ги заобичаш, обещаваме да ти върнем парите без да задаваме каквито и да въпроси.